Здравейте хора, аз съм Дивака 10АВ и днес ще правим гледани съдове, ще ги украсяваме и ще ги продаваме. Ще ги даваме на търг. Не, тази мисия няма да изпълнявам, всъщност аз не изпълнявам мисиите никога. Не съм много добър в правенето на гледани съдове. Ама също видя какво ще се получи. Да. Обикновено, когато искам да стане нещо, накрая то се получава съвсем различно. А не малко ще я смъкна. Тук да стане малко по-широка. Мисля е така. То по-важна е окрасата всъщност. Формата и формата си има значение, но... Ако чувате, ако се чуете някакви звуци, това е от играта. Игра с звук, тъй че около мен няма никакви птици. Краси. Каква да си сложа? Може... така. Така. Тук. И тук. И сега по средата може да сложа едно такова. Не, ще стане грозно. Гумичка, значи гумичка. Трия. Това и мисля да сложа... това ще е хубаво. Не, то няма да се събере. Миначи се и това. Стана грозна, знам, ама тук хората купуват всичко. Изход. Иди. Ето, това е моето творение. Така. И сега просто я надаваме на търки. Доста надават, бе. Надавайте. Още. 150, мале, аз ще стана богат, бе. Бати ти слутите. Не можаха да дадат повече. Ама, не, ще игра всъщност без звук. Така, сега ще се опитам да направя някаква по-различна, ти ще бъде по-малка. Аз съм забравил как да ги правя на малки, което е супер гадно. Не, ето бе. Не. Значи сега ще направя някаква такава. Хора, така мисля, че е добре. Сега ще видим как ще я красим. Да направим някаква по-готина. Така, значи тук мисля да сложа чертички. Така, мисля да сложа и тук. И тук. Сега тук може да сложа такива. Така. И сега мисля да я боядисам. Няма много цветове, защото не си купувам. В зелено, в тъмно зелено. Така. Вие като минете много пъти по участъка и той става във все по-тъмен цвят и във все по-тъмен цвят. Добре, и мисля тук те да са в жълто, да стане шарена. Но сигурно за тази ваза ще се даде повече от 100. Сигурен съм.
Айде е така, айде е така. Не, всъщност ще пусна малко звука. Айде е така. Още. И на търк. Айде. Казах ви повече от 100. Ого. Супер. Абе, аз имам доста мангизи. Те да ви кажа, това е демо версията, но мисля да си купувам и истинската, смисъл платената. Я да купим това. Изхарчих много пари. И е такъв да ни бъде съдът. Така. Такъв малък ще ни бъде. Съдът. О, майко, не знам какво говоря вече, понеже сега всъщност е 11 часа през нощта, без 5 минути. Наистина в момента снимам този клип. Ама, нищо. Добре, сега мисля да си използвам тези новите. Това може така. И това. Не направо. Стана грозно. Гумичка. Добре, сега ще го изтрия, ще го направя наново. Сега мисля да сложа такива черти. Така и са ще сложа color, scene color. Бу. Да, от началото изглежда като лилаво, знам. Но после се вижда синьото. Доста е грозна и цвета е грозен. Не си подхожда. Ама сега ще се намеря някой, който да я купи. Така. И дами и господа, ето моето творение. Виждате го. Правим така. И сега го даваме на търг. И да залагат хората. Да си правят кефа. Доста бе. Още. Yes бе, yes. Още. Арбе, нямате ли още пари бе? Бръкнете си по-дълбоко в джобовете бе. Добре. Хора, това беше от мен. Айде, всъщност ще направя още един съд и мисля да приключвам с този клип, понеже вече е 8-та минута и 27-та секунда. Мисля да приключвам. Така. Така ме стана добре. Да. Са малко ще поклатя. За са. В смисъл, то съд дава за май. Ми харесва най-много. От всичките. Така. И не, сега така. И вижте, сега ще сложа така. Ще сложа така тук. Сега ще сложа така. Така. И така. И мисля, че стана перфектна и няма да слагам цвят. Ето. Дами и господа, моля насочете вашето внимание към това произведение. Вижте го само.
Сега така. Вижте. Обаче якото е така. Залагайте, айде още. Още. Добре. Хора, това беше от мен за този клип. Аз съм Дивака 10АВ. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Съжалявам, че говоря толкова тихо, но това е положението. Опитвам се да говоря по-силно, но не мога. И следващите клипове ще се опитам наистина да говоря по-силно, наистина ви обещавам. Трябва да си кажем с Богом в 11 без 5. Вече 11. Аре, чао!